Господ Исус е наскърбен, защото отново и отново отхвърляш Неговия зов към теб. Ако го обичаш, кажи амин. Когато виждаш войните, земетресенията, пожарите и другите бедствия по целия свят, когато бурите, градушките и другите екстремни климатични явления вече ти изглеждат нещо нормално, тогава трябва да знаеш, Господ Исус скърби за теб, защото си пропуснал Неговия зов. Господ Исус каза, защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство. И на разни места ще има глад и трусове. Но всичко това ще бъде само начало на страдания. Матей 24:7-8. От тези думи на Господа виждаме ясно, всяко бедствие е сигнал за нас. Пророчествата за второто пришествие вече се изпълняват, а последното време е започнало. Само ако приемем Господа, ще можем да бъдем под Божията закрила, в голямата скръб на последните дни. Ако обаче продължаваме да отхвърляме Божия зов, какво ще бъде нашето окончателно бъдеще? В дните на Ной Бог предупреди хората преди потопа и повели на Ной да построи ковчег, канейки всички да влязат. Но те не повярваха, когато дойде потопът и искаха да се спасят. Вратата вече беше затворена и те загинаха в бурните води. Днес Бог отново говори чрез бедствията, опитва се да събуди заспалите души, а ти още ли оставаш безразличен? Ако искаш да си дадеш шанс да посрещнеш завръщането на Господа и да бъдеш под Божията закрила в бедствието, свържи се с нас сега и приеми поканата да се присъединиш към учебната група, в която заедно ще търсим в Божието Слово пътя към Господа. Ето думи от самия Бог, които разкриват Неговата тревога и грижа за човека. Бог казва, никой не знае, че причината за многократните Божии напомняния и увещания към човека е тази, че той е приготвил в своите ръце невиждано досега бедствие, такова, което ще бъде непоносимо за плътта и душата на човека, не просто наказание за плътта, а такова, което е насочено към душата на човека. Трябва да знаеш това. Що за ярост ще отприщи Бог, когато Неговият план пропадне и когато Неговите напомняния и увещания останат без отплата? Тя ще бъде такова нещо, което никое сътворено същество досега не е преживявало и не е познавало. И за това казвам, че това бедствие е без прецедент и никога повече няма да се повтори. Защото Божият план е да създаде човечеството само този един път и да го спаси само този един път. Това е първият и това е последният път. Ето защо никой не може да оцени усърдните намерения и пламенното очакване, с които този път Бог спасява човешкия род.